Израз всички съм биден, днес играем Виктори. И се състезаваме срещу едни момчета, които казаха, че не мога да ги надмина. Т.е. не мога да ги бия. Ами да видим. Какво нещо не мога да надмина? Не мога ли да надмина? Добре, вече третата обиколка. Така. No! И победа! Втори път на първо място с тези двете момчета. Какво се прави, такъв е живота? Губите. А казаха, че не мога да... А казаха, че могат да ме бият.